Здравейте, аз съм Кристиян Димитров. Аз съм председател и основател на Европейски младежки парламент България. Аз съответно се заангажирах с Европейски младежки парламент в чужбина, защото аз израснах в чужбина и съответно бях много активен в съответния клон на Европейски младежки парламент в Швейцария и съответно през моята активност там и забелязвайки, че България всъщност Европейски младежки парламент не съществува, за мен нали, винаги било цел. В момента ние имаме нещо порядъка на около 70 активни членове в организацията. Организирахме един от най-големите младежки, нали, младеж организирани форуми в България. Така че според мен в момента от гледна точка на мащаб. Следващата година ще организират 3 събития, които ще бъдат общо около 400-500 участника из цяла България и Европа. Какво представляват тези събития и какво представлява като цяло Европейски младежки парламент като организация? Добре, ние сме не правителствена образователна платформа, която реално организира симулации на Европейски парламент, в които симулации даваме възможност на моите хора да минат през един пълен цикъл на Европейски парламент, от една страна през работа в комисии, където развиват резолюции за различни проблеми и от друга страна, по-съответно тези резолюции се представят в едно общо събрание, където всяка една комисия всъщност си представя резолюциите, после ги дебатира с другите комисии, държат се речи и накрая съответно се гласува. Така че това е горе до нашата дейност. Тя се върти около тези събития, тези симулации, които правим. С цел всъщност да засилиме и да насърчим личностно развитие на младите хора, които участват, на личностно развитие от гледна точка на дебатиране, на публично говорене. Може ли да дадеш пример за някое такова събитие, което сте организирали? Какво представлява то като структура, като организация? Какви хора посещават това събитие и какво правят на него? Ние до сега сме организирали 2 дигитални събития, които събраха около 100 до 120 участника от цяла България. И съответно сега последния април, така че преди 2 месеца, организирахме нашето първо национално събитие, което събра 150 участника от цяла Европа и беше 5-дневно. Така че, както споменах преди това, реално събитията са ни разделени на 3 части. Имаме от една страна тимбилдинг част, където всичките участници се познават, така че да могат да работят по-добре в тия комисии. Преди ти да влезеш тази комисия като делегат, ти реално не познаваш нито един друг човек в тази, в тази комисия, така че минаваме през тимбилдинг, после минава през работа в комисии, където всичките участници задълбочават в самата тема, коя тяхната комисия прави и съответно след това пробват да развият различни резолюции за този определен проблем, който, с който комисията се порави. Проблем може да бъде примерно може да бъде правата на хората, може да се касае около в момента в България, спомен, интересна тема е цялата LGBTQ Pride тема, примерно това може да бъде тема, която се обсъжда, може да бъде и по-технологична, инфраструктурна, корупция, няма значение, но се развиват резолюции, които резолюции по-съответно се приготвят да бъдат представени пред едно общо събрание, което е последната част на едно такова събитие. Според твоите наблюдения, младите хора достатъчно политически активни ли са в България, тъй като живееш в чужбина, искам да направиш един паралел. Къде има повече интерес към политиката при младежта, у нас или в чужбина и съответно на какво се дължи това? Според България има определена стигма около политиката. Политиката е нещо, на което се гледа сравнително лошо. Хората гледат по-скоро да избягват темата, да не обсъждат. И това съответно го виждаме, нали, според мен, не само при младите хора, но в обществото по принцип. Което в сравнение с други държави, нали, примерно в Швейцария, младите хора са много по-активни и участват всъщност на много нива с, в политически процес. Имаш младежки партии, които пускат инициативи сравнително активно и съответно после цяла държава гласува по тези инициативи и по принцип са просто много по-ангажирани от гледна точка на политика, но и също в обществото по принцип. През последните няколко години в България и в други европейски страни има зараждаща се вълна на евроскептицизъм. Според теб на какво се дължи това? И по-конкретно те питам, тъй като много хора от България и не само, често използват Швейцария като аргумент в тази посока. А ти все пак живееш там, най-вероятно имаш наблюдения какви са отношенията на швейцарците с Европейския съюз, какви са техните впечатления пък.
Така че би ми било интересна една такава перспектива да чуя. Може би, ако говорим на първи въпрос, съм съгласен, че България, но не само и България, има вълна на евроскептицизъм. Евроскептицизъм е феномен, който в момента се вижда в много държави в Европа. Англия беше пример преди няколко години с Брексит. Франция, според мен, също е друг пример, където се вижда тази вълна, изразена също в политическите партии, мнените, които те изразяват. Когато имаш проблеми в обществото, съответно е много лесно да пробваш да обвиниш някой, дали това ще бъде правителство и дали ще бъде Европейския съюз или някаква друга институция. И съответно, ако дръпнем паралел към Швейцария, според мен Швейцария е пример за държава, която е сравнително близка до Европейския съюз, но едновременно не е вътре в него. И дали причината защо България в Швейцария хората не искат да влезе в Европейския съюз, е свързан с това, че като влезат в момента могат да се възползват повече от тези ползи на Европейския съюз, примерно свободното движение из цяла Европа, но съответно ако влезат в Европейския съюз, свободата на това те да могат да правят референдуми, да си избират сами, всъщност как да се променя законодателството в държавата, ще бъде много, много по-силно лимитирано. Ако трябва да обясниш на един млад човек, който е роден през 2005 насам, да кажем, и няма абсолютно никакъв спомен какъв е бил живота преди Европейския съюз, най-вероятно и ти си доста близо до това, аз също съм. Как обясняваш ползите? Според мен, нали, има много ползи, има и неща, които не са оптимални с Европейския съюз, но според мен една от най-големите ползи, които ние особено като млади хора ги усещаме най-силно, е точно тази свобода на движението, която има в Европейския съюз. Това, че ти можеш да отидеш да живееш в друга държава, да работиш в друга държава, да учиш в друга държава, без, бих казал, почти никакви рестрикции. Без визи, без каквото и да е. Финален въпрос. Планирате ли някакви инициативи и събития в бъдеще, които искаш да анонсираш евентуално? Ние всяка година анонсираме различни събития, симулации на Европейски парламент, и следващата година ще анонсираме две регионални събития, едно от което се намира в Благоевград, както и едно национално събитие, което се намира в Пловдив през април 2024 година. Така че анонсираме много събития и се опитваме активно да насърчаваме младите хора в България, за да могат да се интересуват от политика и да се развиват личностно. Тези събития са отворени за хора, които са в гимназиално ниво, тендиращо към 10, 11, 12 клас, също и в университетско ниво. И съответно тези хора могат да участват от една страна като делегати в началото, и след това съответно могат да поемат и други роли от гледна точка на нормализиране. Много ти благодаря за този разговор. Пожелавам успех на събитията и когато наближат, ще дойдеш пак да ги анонсираме.